Драги четвъртокласници, ще чуете текста 3 пъти. При първия прочит слушате, при втория пишете, а третият е за проверка. Руса. Отказ от Дора Габе. Цялата поляна е посипана с руса. Ние газим на тревата и краката ни са съвсем мокри. Капките на русата са като малки дъгички и цялата поляна лъщи. То е, защото слънцето изгря. Щом изгря слънцето, светнаха и цветята. Русата им измила очите, затова подрумчетата гледат весело. А сега пишете: цялата поляна е посипана с руса. Ние газим на тревата и краката ни са съвсем мокри. Капките на русата са като малки дъгички. И цялата поляна лъщи. То е, защото слънцето изгря. Щом изгря слънцето, светнаха и цветята. Росата им измила очите. Затова подрумчетата гледат весело. А сега проверете. Руса. Цялата поляна е посипана с руса. Ние газим на тревата и краката ни са съвсем мокри. Капките на русата са като малки дъгички и цялата поляна лъщи. То е,
защото слънцето изгря. Щом изгря слънцето, светнаха и цветята, росата им измила очите, затова подрумчетата гледат весело.